Директорът на ПМГ академик Иван Ценов в Враца Татяна Василева посрещна днес заместник-министъра на образованието и науката Ваня Кастрева и връчи символа на училището – ключ на знанието. Кастрева и участниците в образователния форум, който се провежда в Враца, бяха посрещнати и от възпитаниците на елитната гимназия. Уважаема госпожо министър, заместник-министър, уважаема госпожо Николова, уважаеми дами и господа, началници на регионални инспекторати, за мен е удоволствие и чест да ви посрещна в нашето училище. Надявам се да си тръгнете от тук с едни незабравими и прекрасни впечатления за работата и успехите ни. А сега ще дам думата на нашите ученици да ви посрещнат да ви поздравят с добре дошли. Уважаема госпожо заместник-министър, драги гости, с радост ви приветстваме в Природно-математическа гимназия академик Иван Ценов. Висока чест за нас е вашето присъствие, израз на признание за неуморния и всеотдаен труд на учители и ученици, признание за високите успехи на възпитаниците на Природно-математическа гимназия, успехи, които превръщат нашето училище в най-авторитетната образователна институция на Северозапад. Повече от 40 години Природно-математическа гимназия академик Иван Ценов устоява на предизвикателствата на времето, като поддържа високото ниво на образователния процес. И ние има какво да се похвалим. Традиция е почти 100% от зрелостниците да продължават образованието си в висши учебни заведения и да намерят своята реализация на високо уважавани специалисти в България, Европа и Съединените щати. Традиция е всяка година ученици от ПМГ да имат високи постижения в областта на държавния зрелостен изпит и на националното външно оценяване в 7 клас. Традиция е нашите ученици да печелят престижни награди на международни и национални олимпиади. Традиция е учителите в Природно-математическа гимназия да бъдат отличавани като учители на годината на национално и регионално равнище. В традиция се е превърнал нашия девиз «Стила в образованието». Бог да бди над плътните години. Бог да пази детските усмивки и мечти. Небесата нека да са сини, чисти и дълбоки, като детските очи. Татяна Василева обсъди с заместник-министъра проекто закона за предучилищното и училищното образование и по-конкретно промените, касаещи елитната гимназия. Тя заяви, че ще настоява за запазване на приема от 5-ти клас. Във вторник Василева ще връчи протестно писмо на министъра професор Тодор Танев.